направо страшно. Взимай се, викаме, че на 24 аз убих да се оплака на Баряна. Да, че с то синджир ще се веси. Да, лесна смърт, вика. Направо се окачвам, вика и той е здрав, вика и умира. Да. Ето, виж? Ма то си е така. Направо се веси, вика с него. Ето кажеш, Натачо и се беса. Беда бе, що не спреш, ма? Какво ти пречи, бе? Говори, Абе, говори, бе. И ти се едосваш ли си? Ми се едосвам се казан. Как да ти даме на цигар, остави се да ти чувстваш. Чертика си прави. Да, нема и такова. Нема и цигар. Имаш ли филтри? Дай му един филтр, дай му една купика филтри. Ма нема. Да, фреш. Нема. Това е от хартия. Хартия си прави чертика си. Гледай, гледай! Брат си ема, брат си сама. Са баба, бойча нема. Аз от озара отидойта каза на Баряна какво прави с мене. Тя ще му мори преди да аз да умра, тя да умре, аз ще умра. Тук сърцето всичко ми е набито в вино, на майката пуската. Наври се жени една кутика цигари и набързи трябва да се върни. Бърже! Ей, сега е. не давай, мамо! Или да бъде пак така, да се взе. Аз си да. Ма той ляпа Гледай. как купи, ма. А пари има 5 евро него, ма. Гледай. Нека малко. Бе, не спреш, мама, цигари такива, ма. Или мелник, има ли мелник, знам ли. 4 Говори той, какво ти си купил? Аз си купа. Бе, ората, дали то има ли ора? Само коли отдолу има ора, леге. Виж ли?